Здравейте! Днес ще си говорим за нещо, което е, абсолютно основно в английски език – сегашно просто време. Обещавам, че за няколко минути ще разглобим всичко на съвсем прости части, така че да си тръгнете с ясна и работеща система, която може да се ползва, още днес. Хайде да се потапяме в темата. И първият въпрос е как всъщност говорим за навици и ежедневие на английски. Как разказваме за деня си, какво правим всяка сутрин, с какво се занимаваме през уикенда, какви са навиците ни. Всичко това, цялата тази основа на всекидневния разговор се крепи точно на сегашно просто време. То е, така да се каже, ключът към всичко. И за да го овладеем наистина добре, ще го построим заедно, стъпка по стъпка, буквално като конструктор. Първо ще видим кога го ползваме. После сглобяваме положителните изречения. След това идва едно много важно правило за третото лице, на което ще обърнем специално внимание. И накрая отрицанията и, разбира се, въпросите. Да започваме. Окей, всяка добра сграда има нужда от здрава основа, нали? Така че нека започнем оттам. Кога изобщо използваме това време? Защото, знаете, едно е да знаеш как, съвсем друго е да разбираш защо и кога. Всъщност, правилото е супер лесно. Ползваме го, когато говорим за три основни неща. Първо, ежедневието и рутината ни. Знаете, неща като закусвам в 8. Второто са навиците, нещата, които правим редовно, например, играя тенис всяка събота. И третото са постоянни факти, общовалидните истини, като например, слънцето изгрява от изток или водата кипи при 100 градуса. Общо взето това е. Просто е, нали? Супер! Основата е положена. Време е за първия блок от нашия конструктор, най-простия между другото, а именно, как да сглобим едно положително изречение. Добре, тук има едно единствено «но». Забележете супер важно разделение. От едната страна имаме I, you, we, they. Аз, вие, ние, те. За тях нищо не правим. Глаголът си остава в чистата си форма. I walk to school. Просто и лесно. Но ключовата разлика идва от другата страна, при he, she, it. Той, тя, то. Тук задължително добавяме едно малко S на края на глагола. He walks to school. Ето това е голямото правило, което трябва да се запомни. И понеже това е може би най-сложната част, нека се спрем специално на нея. Точно тази малка подробност е ключът към цялото време. Разберем ли нея, всичко останало, повярвайте, си идва на мястото от само себе си. Значи казахме, че за he, she, it добавяме окончание. В повечето случаи това е просто едно S. Обаче понякога заради правописа и за по-лесно произношение се налага да добавим ES или IS. Хайде да видим кога се случва това. И ето ги трите правописни правила съвсем нагледно. Първо, най-често срещаният случай. За повечето глаголи просто лепваме едно S накрая. Например, run става runs. Лесно. Второ, ако глаголът завършва на някои от тези съскащи звуци, като ч, ш, с, x или пък на о, тогава, за да звучи добре, добавяме es. Примерът тук е watch, което става watches. Чувате ли разликата? И третото правило, ако глаголът завършва на съгласна и след това y се маха и на негово място идва es. Класиката тук е study, което става studies. Добре, вече можем да правим положителни изречения. Супер! Време е да добавим следващия елемент към конструктора си и да придобием една нова суперсила – умението да казваме не. За да направим отрицание, на сцената излизат две много важни помощни думички – don't и doesn't. И познайте какво? Разделението е абсолютно същото както преди. За I, you, we, they използваме don't преди глагола. I don't play sport. А за he, she, it използваме doesn't. He doesn't play sport. А сега, спрете за секунда и погледнете глагола play във втория пример. Забелязвате ли нещо? Точно така. S-ът го няма. Това е ключовият момент, който трябва да се запомни. Когато се появи doesn't, той сякаш поглъща или изяжда окончанието S от основния глагол. И глаголът се връща в чистата си основна форма. Затова казваме he doesn't play, а в никакъв случай he doesn't plays. Запомнете го, това е супер важно правило. И така, стигнахме до последния, финален елемент от нашия конструктор, този, който ще отключи
истинския разговор. Време е за въпросите. Структурата тук е почти огледална на отрицанията. Пак използваме помощни глаголи do и does, само че този път ги слагаме най-отпред, в самото начало на изречението. Логиката е същата. За I, you, we, they използваме do. Например, do you go running? А за he, she, it, разбира се, използваме does. Например, does he cook? И сега, внимание! Тук важи същото златно правило, което научихме преди малко. Погледнете въпроса. Does he cook? Виждате ли S на края на cook? Не, няма го. Защо? Ами защото does вече го е изяло. Този помощен глагол носи цялата граматика, така че основният глагол си остава чист и непокътнат. А как отговаряме на тези въпроси? Ами супер лесно. Отговаряме с същата помощна думичка, с която ни питат. Ако въпросът започва с do, отговаряме с yes I do или no I don't. Ако пък започва с does, отговорът е yes he does или no he doesn't. Системата е напълно логична и последователна. И ето, всичките елементи, които сглобихме, събрани на едно място. Това е цялата картина, цялата система на сегашно просто време в една таблица, положителни изречения, помним за NS при he, she, it, отрицателни с don't и doesn't, като doesn't изяжда NS, и въпроси с do и does в началото, като does отново изяжда NS. Това е вашият, така да се каже, пътеводител. Всичко е тук. И сега, за финал, едно малко предизвикателство. Като използваме всичко, което току-що сглобихме, кой свой навик или част от ежедневието може да се опише сега, веднага, с едно просто изречение на английски? Хайде, нека всеки помисли. Защото това е първата и най-важна стъпка – да превърнем знанието в реална употреба.